богиню Всемайко, многопочитана старша небесна царице, за всички видима, неукротима, смиряваща всичко кормчийка, най-висша от божествата, всевластна си ти, вековечна и всепогубваща из Орфеевия химн към природата. Древните божества са цялостни и ти това представяш, което ми харесва, и зеленото, и съхналото. Не е само едното. Чуй ми блажени гласа и шепни ми без укор и кротко. Необуздан и щедър, вятърът на Тракия се вплита през необятни земи, покрити с мистика и загадъчност. Вятърът ни понася към светли поля, просторни ливади, погълнати от божествени планини, по чието върхове стърчали огромни каменни образования. Тракия – просторен район. Най-многобройният народ в света след индийския се разпростирал в земите от Дунав до Бяло море и от поречието на Струма до Византия. Мъгли обгръщали величествени планини, заболени върхове, странни силуети. Хора с черни мантии запълвали тази мистична земя. Планини и безкрайни поля обграждали благодатна територия. Вълният дух на древна Тракия. Многобройните реки се преплитали в буйни водоскоци, надпреварвайки се към водните необятия. Ти, водице, идеш от планини, дето ручат, дето вечерят. Ти ще кажеш, водице, на къде ще полетиш. Бързай, по-скоро, водице, да кажеш на морето, да каже на самодивите, да не плашат бедните хорица. Бързай, бързай, морето те чака. Земи, обожествени, превърнати в култ от населяващите племена, наричани траки. Траките действително са се деляли на много племена, но още в началото на 5 век най-развитото, най-прочутото племе на одрисите, които обитават Марица, успяват да създадат държава. Не само това, те обединяват много племена. И дето казва, може да се каже, от Дунава до Бяло море създават тракийска държава. Племените им общности били многобройни и се разпростирали из плодородните земи на Балканския полуостров. Орфей засвирва Нейде из Родопите. Мелодията му е тъжна и лудешка. Тя е безначална, като същество и пастролика като него. Тя няма край. Носи се през необятни земи, хълмове, дървета, златни поля и сребърни реки. Цялата земя
потреперва. Орфей е румулящата вода на потока. Орфей е капките дъждовни. По планинските върхове, с дима на благовонията или в дълбоките долини с буйни огньове и кръвта на жертвения бик, древните обитатели на тези земи търсили уединение с земята си, със своите божества и божественото в себе си. Слънчевият лъч, русата по свещените билки на нимфите, жертвената кръв и буйният огън, вкусът на виното и страстното докосване, всичко това, а и не само то, са видимият израз на духовната сила на древните траки. Лунните ритуали господствали в планините там, където мистиката придавала особено обаяние – таинственост. За древните траки великата богиня била родителката на боговете и хората. Тя била целият космос и цялото мироздание. Обширните пространства на източната и централната част на Балканския полуостров още в дълбока древност били населявани от многобройните тракийски племена, за които старогръцката митология разказва легенди. Духовната традиция на траките била белязана с вярата в безсмъртието. Това несмъртие позволявало на търсещите и достойните да достигнат тази пълна метаморфоза на човека, която да открои божественото в него и да му позволи да бъде човеко-бог с щастлива душа. Това упование и тази вяра били наречени орфически, на името на митичния тракийски учител и посветител Орфей. Божественото виждали в себе си и около себе си. Богът се явявал в слънчева светлина и сините небеса, но и в буйния огън, който изпълва мрака с топлината и опиянението си. Всеки новороден добитък в тъмнината на пещерните отроби и край шепота на хладните извори. Богинята била навсякъде и във всичко, дето избоявал живот. Това бил народ с боен дух, населяващ планини и равнини. Зачитали природата като върховно творение, нейните дарове, вековни дървета, причудливи скали и плодородни земи били за предците ни образ и знак за присъствието й. Затова древните траки изразявали чрез тях почитта си към божественото и ги считали за свещени. За траките конят се превъплащавал между двата свята, този на хората и боговете. Могъщият конник те прославят като Херус, полубог. Те вярвали, че зверния им другар в битки ставали непобедими.
Поетът археолог, 7 век преди Христа, пише за тях. Изхвърлен от вълните на голия бряг при Саламидесус, там траките, носещи се от върха на главите им дълги коси, ще го хванат за най-големи удоволствия. Много злини ще понесе той там, дъвчейки робски хляб. Мъжете на този народ се славили като силни ездачи и добри ловци. Войнат в тях озрявал, докато се превъплати в истинско страшилище за враговете си. Тракиецът олицетворявал в себе си смелост, пъркавина на хищник, безстрашие от смъртта, в която вяра му придавала необикновена сила в битки. Военната сила, военните качества на траките са били известни и на съседните народи и не случайно в голямата армия на Александър Македонски в похода му на изток към Персия, една голяма част от наемната войска се е състояла от траки. Елате и с благо сърце приемете нашето обредно слово свещено. Този народ бил прочут със своето земеделие и скотовътство. Виното им се разнасяло из целия древен свят. Раждали се легенди и богове. Траките се славили най-вече с ценните си метали – злато, сребро. Това ги отреждало в летописите на древните хронисти като изключително богат духовно и материално народ.
От към северо-запад се спуснали илирийците и стикали траките от западната част на полуострова. Грохот на копита разцепва тишината. Блесват мечове, насочени срещу врага. След миг се преплитат един в друг. Като че вижда историята изписана върху гладката повърхност на водното око. Птицата с орловия си поглед прониква през мътните води, долавяйки частица на древна цивилизация. Кратката история за процъфтяващ град, удавен в кръв и потопен в руините на историята. Едновременно с провеждане на разкопките се издигаше и растеше и стената на язовира, която беше около на 2 км на изток от града. И това беше една от най-солидните, най-здравите, най-скъпите язовирни стени от камък направен. 54-та година вече те спуснаха ксаваците, спуснаха капаците и започна да се пълни езерото. Ние продължавахме да работим, защото много бавно се пълнеше езерото. Почна да виждаме, че водата отдолу вече ето гмета. Навлиза постепенно, докато дойде до разкопките.
И почнахме да минаваме вече по мост. Защото не може, че в Вишката река не може вече да се преминава. Трябва с по моста, докато се залее. Работях до последно. Селото беше в айтето поле и тук. Под водата само че сега. Под водата. Имаше много народ от селото, дето купаяха, митяха, чистиха, мъже имаше, жени, деца. Всичко вече отиде в водата. И няма да се върне поне още 150 години. Една сутрин, когато цяла нощ валядаш и аз отивам на разкопките, виждам, че особено дълбоките изкопи, където нивото е по-дълбоко, вече са пълнят с вода и точно югозападния ъгъл на града, с който е малко наклонен към реката, беше започнал да се наводнява. И може би в един-два дена се покри с вода града. И беше действително много, как да кажа, много вълнуващо и много тъжно да гледаш плода на един 7-годишен труд, да виждаш такива хубави резултати, че изчезват. О, ти вода! Вода първична, вода невинна! Вода излъчена от сянката, вода нестихваща сила. Водата, господарка на руините, погълнала в себе си вълнуваща история. Руини от камък, притаили следите на изгубена цивилизация, размита от буйните води на Тунджа. Руини обгорени, но не изломени. Камъни преживели битки, претърпели разрухи, и отново се издигнали в кули до последната си битка. Градът потънал в историята. Севтополис изживял своите дни в античната сцена, но духовете на траките продължили да се реят наоколо. Попаднахме на крепостни стени, със сондажи започнахме, но първите две години, 48 и 49, бяха съсредоточени разкопките и изследванията главно върху могилите, като едновременно се правиха и сондажи за очертаване границите на това селище. И от 50-та година вече направихме по-голям сондаж и се разкриха както части от почти цялата крепостна стена, така и едно жилище, части от улици и постепенно по много хубав план, предварително очертан и набелязан от професора ни, започнахме отделни райони на това селище да търсим.
Сефт пише: клетвено задължение на Береника и нейните синове относно Епимен, понеже Сефт, докато беше жив и в добро здраве, предаде Епимен и имуществата му на Спарток, а Спарток срещу това му даде залог за вярност. Береника и нейните синове решиха да се предаде за цял живот Епимен с имуществата си на Спарток. Синовете на Береника се задължават да изведат Епимен от храма на тракийските богове при условие да не му нанесат неправда, но да го предадат на Спарток заедно с имуществата му. Тази клетва да бъде написана на каменни плочи, които да се поставят в град Кабиле, в храма на богинята Артемида и на агората в светилището на Дионис и в Севтополис. Нека тази клетва да бъде за добро и щастие на тези, които я спазват. Започнахме да обикаляме съседните ниви, за да търсиме селище, на което принадлежи некропола. Благодарение на този дълновиден, дълбоко научен поглед на професора ни, който осъзнаваше по голямото историческо значение да свържеме некропола с селище, ние в скоро време успяхме да открием следи от живот в близките ниви. Никой не подозираше какво е името и какъв е характера на това селище. Откривахме обаче много монети. Разбира се, бронзови, защото много внимателно работеха работници. Това бяха ученици, дечурлиги от близките села. Всека бучка пръст се разрушаваше, а между тях преобладаваха монети бронзови с образа и името на известния вече в историята тракийски цар Сефт. И ние на шега започнахме, нали, младите хора, студентите, да казваме, това сигурно е града Севтодава, от тракийски, нали, град. Но никой не подозираше истинското име и истинската стойност на този град. Севтополис – древен град, изграден върху стара одриска крепост, основан от тракиеца Сефт. Разкриването цялостно на този град, установяване на неговата фортификация, улична мрежа, квартали, градоустройство, има огромно научно значение. Севтополис и до днес остава най-крупния тракийски селищен обект от елинистическата епоха. Древният град Севтополис ни позволява да проникнем дълбоко в тракийската митология. Той е не само уникален археологически и исторически обект, но и цяла съкровищница с данни за живота и бита на траките. Мястото на града е избрано мъдро, на малък полуостров с равна повърхност и високи стръмни брегове, защитен от водите на река Тунджа. Градът е бил здраво укрепен от крепостни стени, които следват очертанията на полуострова, като оформят равностранен петоъгълник. Две главни улици кръстосвали града. В плана на Севтополис една голяма площ е отделена за градския площад – агората, където се извисявал огромен монумент на Дионис, съвършенно изделан от най-добрите тракийски майстори каменоделци. Жилищата в Севтополис са били оградени в основата си с речни камъни, споени скал. Севтополис принадлежи към равнинните градове, лишен от естествено възвишение, което го правило твърде уязвим от нападения. В 1953 година бяхме оставили за разкопаване северо-източния ъгъл на града и там се оказа един от най-важните
части, от важните елементи на града. Там открихме втора вътрешна крепост, голяма каменна стена и в дъното на този към 4 декара двор широк, блесна в цялата си, как да кажа, и архитектурна красота, и вътрешна декорация, един дворец, една огромна монументална сграда. Цитаделата, изградена от масивни блокове, мраморни плочи и статуи, допълвали интериора. Фасадата била оформена с украсени с орнаменти колони. Цитаделата съперничала на великите империи със своя мащаб и красота по това време. Самата сграда придавала особена мощ на тракиеца Севт. Този квартал наподобявал отделна крепост, обграден с високи каменни стени, откъснат от градската среда. И в това пространство живеели само богоизбраните, ръководителите на Севтополис. С царуването на Севт, градът се разраства в икономически и културен център на областта. И така постепенно, всяка година, всяка кампания, се откриваха отделни части от града. Улици, жилища, канализации. Техният владетел Севт не жали средства и развива града до забележителни за тогавашните представи размери. Столицата му Севтополис е притежавала важни военно-политически и икономически функции, които издигали града сред силните центрове в региона. Комплексът бил разположен в просторна котловина, като през нея криволичила с буйните си води река Тунзус, днешна Тунджа, която заедно с нейните притоци обграждала Севтовия комплекс. Севт води немалко войни за запазване на своите територии. Името му и до днес се среща в България. Севдалин, Севдалина, Севда са гордите наследници на този могъщ някога тракийски владетел. Траките не могли да образуват силна държава, способна да се противопостави на съседните воинстващи общности. Не успели да създадат и своя тракийска писменост. Тези две обстоятелства изиграли немалка роля за тяхната крайна съдба. Държавата на траките била разгромена от многонароднностната робовладелска империя на македонските царе Филип II и Александър Велики, а по-късно паднала под владичеството на римските императори. Многобройни били битките и подвизите на този изстрадал, но свободолюбив народ в защита на своята идентичност. Така установените древнотракийски елементи по българските земи позволяват да се смята, че потъвайки в славяно-прабългарските маси, са продължили да съществуват в тях със своите вярвания, култове, обичаи, преосмислени от славянската душевност и християнската култура, което обосновава правото ни да се смятаме за преки наследници на една от най-развитите култури в античността –